Твърдение номер 1. Протестите в България продължават вече над 5 месеца. Истина или не? Истина. Студентите в България окупираха първо Софийския университет. Примерът им бе последван от техни колеги в цялата страна. Истина или не? Истина. Ректорът на Университета за национално и световно стопанство професор Стати Статев призова протестиращите студенти от УНСС да емигрират, щом са недоволни от управлението. Истина или не? Не. Лъжа. Не мисля, че може един ректор на университет да кара да емигрират младите хора от България. Не. Според мен не. Хората вече дигнаха ръце и това е истина. Армия от полицаи бе изпратена срещу студентския протест вчера. Стига. Лъжа. Арестувани бяха десетки. Мнозина бяха бити, а протестът окървавен. Истина или не? Не. Не е Че е истина, Мари. Не знам вече ясно. Не е истина. Това е луда работа. Това е луда работа. Не е истина, абсолютно. Истина. Ето. Полицията блокира централните булеварди на София. И с нерици прочна сила разби блокадите на студентите, за да могат мерцедесите на депутатите да ги изведат от Народното събрание. Истина или не? Не е истина. Не. Какво говориш, Истина. Бяха влачени млади момичета. Затова искам да живея някъде другаде. Big Brother. Български евродепутати призоваха Европа да реагира на полицейското насилие в центъра на София. Истина или не? Истина! Трябва да е дано. Полицай нахлуха по безпрецедентен начин в факултета по журналистика на Софийския университет. Остане с гражданска война. Не е истина. Истина. Как ми се случва всичко това? А сега са квартиранти. Настъпи времето за едно видео, което ще даде отговорите на въпросите, на които вие самите отговаряхте. Тези кадри са заснети от протестиращи. Кой ми дава това право, не мога да разбера. Какво става навънка? Не е възможно. Хубава си, моя горо, миришеш на младост. Право толкова грозна картинка. Не е грозна, тъжна, видиш. Ти не знаеш какво става. Грозна била. Това не може да е от сега. Това не може да са кадри от сега. Не, абсолютно. Сега ли от Не, сега? това не са от сега кадри. Сега разберете какви са важните неща в живота. Не бъдете ви тъпи истории.
Добре, сега правителството като гледа какво диридже, цяла България се дигна, за какво ни дадат оставка, да могат да Не знам. мирни този народ? Лудост, жажда за власт. Жажда за власт. Това вече не си Много са добри, много са готини. Става много страшно. Според мен България е пред гражданска война. Ето и твоите Никол, че тя е студентка ти. Какво става? Аз не мога да разбера. То вандали, че има, ама Знаеш това какво? не е нормално. Кокъл е много голям. И не стига за всички. Да. Как ще кажеш Боба и на Залев. бъдещето на България, на И хората, за които учат Биг Брадър, в Софийския победителя. университет и то имигрирайте. Ректора на университета. Разбираш? То нормален е. То не е нормален. Те нали за това учат те хора, бе, да могат да се реализират в тая пуста България. Бъдещето на България ще ги кара да емигрират. То аз това не мога да... Аз като го чух това нещо направо, аз дори не може за секунда да си помисля, че е реалност, а то е истина. Абсурд. Позиция в университет. Това аз не мога да повярвам, че... И се бой, Човек, че който ти дава образование, не е възможно. Мене много страшно става. Това е луда работа. Те ще докарат България до гражданска война. Ама как спът тия хора след тия неща? Гражданска война не спът, бе, човек. Не спът. Имат деца, имат те студенти. Всяко едно правителство трябва да подава своята оставка до момента, докато дойде това правителство, което няма да допусне протестите на своите граждани. Да, бе, да. Не, аз като видях тези кадри и аз съм на твоето мнение, че трябва да се предаде оставка. Просто... Аз обаче не мога да повярвам, въпреки всичко, че Положението е много лошо. стигнало до там. Това е институт. Супер цинизъм. Какво има да влачиш студентите? Хората излизат на протести, искат да си дадат гласовете и да си изразят позицията. Как ще ги влачиш студентите? Хората са озверели. Това е самата истина. Вече не издържат, разбирате ли? Не издържат озверели.